Здравейте, приятели! Днес искам да поговоря малко за това, може ли да се прави частен бизнес в България, как да се направи, какво се случва, какво може да очаква човек. Аз от години се занимавам така, все за себе се работя, както се казва, не че не съм работил и за други хора, обаче живота така ме завъртя, че горе-долу добих някакъв опит въз основа на моята работа в търговията. Отделно после и в строителството се занимавах, но там е по-отделна тема, приятели. Понеже много така и млади хора се замислят, казват, абе, добре ли е да работиш за себе си, като как е, нали? Виж да скарат със скъпи коли, бизнесмени, едно друго. Приятели, обикновеният човек, който се захвани с частен бизнес, трябва да знае някои неща. Но понеже, нали, когато човек няма опит, така той вижда първо устрото. Сега разкарват се хора с скъпи автомобили, вярно е, обаче аз не знам те дали са точно такива хора, бизнесмени, въобще хора, които работят за себе си. Има и такива, но някои са и с по-различен тип пари. Това нас не ни интересува. Важното е, приятели, особено за по-младите хора или за тези, които има хора се връщат така от чужбина с някой лев, искат, каза да захвана бизнес в България, нещо, търговийка, магазинче ли ще и какво ще е. Трябва да ви кажа, че нещата не са толкова лесни, колкото на пръв поглед изглеждат и има много изисквания, които трябва да се спазят. Понеже съм се занимавал с търговия на хранителни стоки, мога да ви кажа от първо лице какво беше. То и сега предполагаме същото, защото аз от доста време не се занимавам, ама тъй като гледам по магазинчетата какво е, на същата работа е, приятели. Първо ви трябва помещение. Който е решил да се захваща с такъв бизнес, то най-важното първо да кажа, трябва да знае, че когато човек работи за себе си, той работи 24 часа в денонощието и въобще в годината няма почивен ден. Хубаво е да си взимаш почивен ден и един и два, обаче той пак си е на работа. А къвът ти, главата ти винаги е в бизнеса. Който не е работил частния бизнес за себе си, да е имал даже и работници, той нищо не знае, приятели. Не е толкова лесно. Трябва да сте подготвени най-вече за това. Постоянно да сте на штрек. Постоянно сте на работа. Дори когато сте вкъщи, като се легнете, без да знаете, без да се усетите, вие пак мислите за тая работа. Така че това трябва да се има предвид. Много е важно. Който не иска да мисли 24 часа, да не се хваща със собствен бизнес. Така, то е основното. После, приятели, магазин за хранителни стоки. Мисията невъзможна или възможна? Възможно е. Ето тук, нали, във Варна живея, има много магазинчета. Обаче трябва да знаете едно. Конкуренцията е много голяма. Едно време аз като се занимавах с такава търговия, нямаше вериги магазини. Тогава почнаха вече да се създават тези вериги, тогава дойдоха западните вериги, създадаха се и български вериги. Така, вериги, това означава много магазини, не само в един град, а и въобще в цялата страна. И бизнеса почна да се окрупнява. Големите магазини предлагат огромен асортимент от стоки, предлагат друг тип услуга, имат от всичко, от пиле и мляко. Освен това, те така са направени, че покрай тях има и други услуги. То аптеки, то сладкарски цехчета, то ядки, то плащани на сметки, най-различни вестници, парфюми, готвена храна, каквото ви дойде, приятели, на ума го има. И няма как тая голяма конкуренция обикновения човек да я пребори. Може, но не е лесно. Така, това нещо изисква много труд, много работа и пак не можеш ти да го бориш този голям обект, който е близо до теб или не, но въпреки всичко, за всеки влак си има пътници. Така и за вашето магазинче ще има клиенти, но преди всичко как издържат, поне тук за Варна говоря, не знам по останалите места, предполагам, че е идентично, как може да оцелее един малък търговец. Защото няма да се лъжи, ние си говорим тук за такива хора като мене, като вас, обикновени хора. Нали, всеки иска да направи нещо, всеки иска да се
реализира по някакъв начин, да е по-добре сега, да не е на една заплата тук 8-900 лева. Друго е като работиш за себе си, да. Ама проблема е, че са работи и повече. Или то, танто за тунто. Взимаш повече пари, ама работиш повече. Както и да е, по-добре да имаш работа, да взимаш повече и да си по-добре, нали? Въпрос колко, кой как се чувства и доколко може да издържи, защото си е гърч. Но, приятели, основното, с което се издържат малките магазинчета и успяват да се задържат на пазара, чуто много фалираха, нали, ма който и тъй на по-хубаво място, който си гледа работата и има клиенти. Така, това е плодовете и зеленчиците. Труден бизнес, трудна работа, но то е едно основно перо за вас. Заради него идват и клиентите. Сега няма да се лъжим, големите вериги предлагат понякога и по-ниски цени, промоции. Да, обаче при тях липсва той е момент, той е детал, който при вас ще го има. Вие сами имате възможност да избирате стока. Тоест, отивате сутринта на борсата, имате възможност да изберете. Това ми е по-хубаво, това не е, тук моите клиенти това обичат, това не обичат. Големият магазин внася огромен, много стока, еднотипна, къде по-некачествена, къде по-качествена. Нали? Там пак се рови, пак се избира, но то е различно. При вас идват хората, защото, примерно, подправките са по-свежи, дори са и по-ефтини. В веригите вече се предлагат така на доста по-големи цени, с найлончета направено, обаче цената е друга. И това е един шанс за вас да може да привличате клиенти, защото клиентът е така. Той като дойде за един пакет сол, той ще види, да кажем, че имате маслини, които ще му допаднат на външен вид, може да дегустира, да пробва, да каже, ей, да, хубаво, ей, каква салата видях, а ти плодове ли продаваш, зеленчуци? Нали, има хора, не забелязват. Живей до вас, минава и заминава, не влиза в магазина. Той даже казва някой, аз не знае, че е магазин. Всякакви клиенти, ме приятели, ще се нагледате и ще се наслушате на всичко в магазина за хранителни стоки. Там може да чуете и да видите невероятни неща. Но това е основното перо. Да има асортимент от стоки, не толкова и не може да се сравняват с големите магазини, но той, което се търси, да се напипат нещата в района, в който живеете, какви клиенти, каква стока предпочитат, на каква цена, дали ще заложите на малко по-ниско качество и по-евтена цена. Нали, това вече относително. За всеки район, за всяко населено място е различно, не може да се прецени. Около 12 до 15 месеца минават, приятели, за разработването на един магазин хранителни стоки. По-голям, по-малък, няма значение. Сега даже да ни кажа, може и да е повече, не знам. Но минимум 12 месеца. Това нещо не е никак лесна работа. Чакат ве много подводни камъни. Много капани има заложени в този бизнес. Ама идеи си нямате колко са много. Аз така просто сега по памет ще ви ги нахвърля, дано да не забравя нещо. То може и да има информация в нета, то си оня да са писали, да са казвали, но все пак най-важното, приятели, с което ще се сблъскате вие. Първо, много дълго работно време. Подгответе се за повече от 8 часа работа. И най-добре е, ако е семейно, да се сменяте, да работите на смени, защото си е убийство, убийство. Бизнесът е труден, тежък и до известна степен е и неблагодарен. Много загуби има в този бизнес. Почваме то с брак, бракувана стока, изтичане на дати. Както уж върви магазина, както уж всичко е нормално, не се ли преподрежда стоката, дето се казва не ежедневно, а поне на няколко дена. Идват доставчици, сега малко по-лесно, идват доставчици, доставят. Едно време всичко сами снабдяваме. Сега почти всичко може да ви дойде на крака, с изключение, той зеленчуци се предлагат на крака и плодове, ама там нямаш избор. Най-добре сам да си ги снабдявате. Но трябва да се гледат датите. Уж има голяма годност, уж това, уж онова, накрая се случва се, това му изтича годността, онова му изтича годността. Отделно доставчиците също правят чашми, слагат някои стоки с по-кратък срок на действие, да кажа, на годност. Така че всичко трябва да минава през ръка, да се следи, защото всичко струва много пари и после, когато изтече годността, вие трябва да се го вземете за вкъщи. Да,
То не е развалено, обаче няма как. Фанера в хейто, загиват. Много институции дебнат малкият търговец, приятели. Големите фирми, те не могат да бъдат докопани. Там си имат адвокати, имат какво ли не. Там трудно може да се действа. Но на малкият човек, обикновеният човек, който отвори едно магазинче, колко му и да го тидиш, да го притесниш, да го стреснеш. Сега няма да казвам какво е положението. Не знам дали трябва да говоря тук за тези неща, но който се занимава да има едно на ум. От всякъде тъдебнат хиени, капани са много. За всяко нещо могат да се заедат в твоя магазин. Колкото и да си прилежен, колкото и да искаш да спазваш закона, приятели, не става. Винаги могат да ти намерят косо. ДВСК, ХЕЙ, Агенция по защита на потребителите ли беше? Направо вече не знам колко агенции, колко такива институции има, които следят. То за дати, то за качество, то за месо отделно, за чистота, за хейто, казахме. От всякъде, за пожарна охрана. Ама какво ли не, приятели? И ти трябва да си във ред. Защото не си ли вред, пишат ти акт. И това са разходи. Отделно, дето ви казвам, няма да му да спите спокойно. Не, вие ще спите спокойно, ама постоянно ще мислите за нещо. Ако имате персонал, персонала не се отнася добре с хората. Не може да намерите качествени хора. Взимаш един, той лъжи, краде, втория не се отнася добре, четвъртия мързелив не работи, не следи дати. Много проблеми. Отделно. Ел-инсталация, климатици, хладилници, сладолед. Какво ли не, приятели? Все нещо някога издава багажа, това се поврежда, онова трябва да се направи, да се ремонтира. Постоянно. Сградния фонд също. Вънка, вътре, фасади. Правиш го, бойдисваш го, минат, нашарят ти го пишлеметата, то на нищо не прилича. Айде на ново прибойдисвай. Постоянно има разходи, приятели. Значи, когато няма ден, да ни кажа, ама месец, без да имате непредвидени разходи. Много добре трябва да се знаят тези работи. Ако изкарате 100 лева днес, сигурно 20-30 лева са ви разход. Освен персонал, освен. Ма то какво ли не е, приятели? От всякакво естество, брак на зеленчуци, брак на плодове, брак на меса, брак на безалкохолни. Във всичко има брак. И колкото по-малко се следи, толкова повече е този брак. Така че всичко трябва да бъде калкулирано, да се знае от вас, че ще бъде като разход. Щото не са много големи печалбите при хранителните стоки. Вие да дигнете цената, няма да ви се търси, няма да ви се купува. Има клиенти, няма да се лъжи, които се пазарят от виригите. Отиде, остави 100-200 лева оборот там и се сети, че забравя да си купи оцет или сол или цигари и бяга по картонното магазин, че дай ми едни цигари, че забравих да си купя, нали, от големия магазин. Това е истината. Тебе тая яд, защото той паркира пред тебе, гледаш го с червените чанти или жълтите там, които са от магазина, как сваля, колко пари е оставил и нищо не можеш да направиш. И пак идва, обслужва го човека, обслужваш го само и само най-пак да дойде. Цигарки или шикошия, нали, то от някои неща да ви кажа са печели много малко. Но трябва да ги имаш за асортимент. Създава се така наречения кух оборот. Пари имаш, печалба нямаш. Въртиш и не пари, с много малка печалба и то всичко отива за разход, приятели. Това е с хранителните стоки. Трябва да е ясно, трябва да се знае. Не може да се забогати. Може да се прехранва едно семейство, но си е тежък бизнес. Ако не ви се хваща с ядове, с дълго работно време, с неприятности, честно казано, това не е вашия бизнес. Има много ниши, и по интернет може да се работи, електронни магазини, но се иска капитал, иска се малко умения, знания. Хубаво е да имате така допълнителна информация. Но за хранителните стоки днеска основно говоря, мен това по-ми е близко, нещата стоят така. Всички разходи, които ги имате, трябва да ги отчитате, да ги знаете,
за да може да си направите правилно сметката, преценката, за да не сте на загуба. Защото много хора почват така и връщат се от Америка или от някъде с пари. Аз имам 100 000 лева, аз ще направя бизнес, аз така. Добре, взима едно помещение под найем, да кажем, или купува собствено, което не е много добре, защото не знаеш как ще потръгне бизнеса. После се окажеш с помещение, се чудиш какво да го правиш, даваш го под найем, ти го взима. Но да речем, че под найем. Карва 100 000 лева човека. Верно, капитал, оборудване, всичко купил, направил, заредил стока. Почва да работи, уж има печалба, говоря си ти как летят. Уж той, уж умуй, обаче я прави ревизия, я не прави, има всякакви хора. Не си ценят малко те парите и след 2-3 месеца, както имал 100 000 лева, прави една рекапитулация, прави, абе аз уж толкова суброд изкара, уж толкова трябва да ми е печалбата, уж малко разходи, какво се оказва накрая? Капитала за една. 100 000, той има 80. Какво е, нали, трябваше да съм 120 000 печалба, той не е 20. Назад 20, не е напред, назад. Много трябва да се внимава, приятели. Не е лесна работа търговията, особено когато работи с чужди хора. Отделно, кражби стават много. По най-различен начин. Грешки в доставките се получават. Като не си отваряш очите, не го забелязваш. Връщат се аресто някакъв път повече. Той пак проблем. Отделно се краде в магазина. Има много хора, които пипат. Мъничко може да открадне от тук, мъничко от там, тук едно, там друго. То се събира, приятели. То не е един ден. Много дни и много кражби стават. Трябва да се има предвид. Да се отваряш очите на 6. Защото има хора, с които се занимават с този тип кражби. Не, той пак си пазари. Обаче, между другото, открадва нещо. Това е голям разход. Его, 2 лева да е, ама взима ти. А ти за 2 лева, тя печалбата ти 20 стинки, нали, 1,80, 2 лева. Вътре си днеска 2 лева, ама не само 2, от друго, от трето, от пето. Въобще, брака също голямо перо е. Брака на стока е голямо перо. И почва да не стане зян, чакай си го взема за вкъщи, чакай така, чакай онака. И накрая ви идва до тук от буклуци, защото всичко, което е бракувано, то не е вече качествено. Се налага, айде той ще го изяма, айде оно ще го изпия, а то не е един-два дена пред. Така че това трябва да се има предвид. Много важно. За институциите казах. Там въдует от всякъде. Абе, много разход има. Има и печалба. Нали? Когато човек работи, когато се прави добре сметката, има и печалба. Има, но труден е бизнеса. Казвам го от личен опит. До тук ми е дошло се занимавам. А капризни клиенти, приятели, е най-гадното. Идва и почва да ти мънка, да ти се оплаква, да та... прави това тебе е виновен. Аз по-съм виновен, че съм купил едно запечатано вакуумирано пакетче с нещо, което не е качествено, да кажа. Аз не съм му вътре. Ама жили имало месото, не било хубаво, ще го върна. Така, какво го правя аз това месо? Аз го изхвърлям. Седи на място и казвам, върни ми парите. Не е хубаво месото, не ми харесва. Ни напред, ни назад, приятели. Ако си направиш проблем да не му върнеш парите, няма да му ги върнеш, то някой да стане, се обръкне, повече при теб няма да стане. И така, и иначе, и винаги ти си потърпеш. Клиента казва е Бог. Да, има хора, заобтребяват много, проблеми правят, дигат ти нервите. И ти днеска се едосваш, ще се едосваш, така ти идва до тук и казваш, ама нищо да видя магазин, нищо да видя хора. И с магазинерките те. И там проблеми. Казваш им, те работят и на те уж работят, къде работят, къде не работят. Има и съвестни хора. Ама има и хора, дет не са съвестни. Ако целите добре, от първия, втория път добре. Общо взето, като цяло да знаете, проблема с кадрите в България в момента е много голям. За какво ви дойде на къва? Ето къс скоро отвориха сладкарничка, търсим двама сладкари, пише и две магазинерки. Колко време стои табелата? Никой не отива. Нищо да бачкат, бе. Нищо се фащат. Сега не знам условията. Какви са парите ли са малко, времето ли е много, не могат да намерят хората, работници да им работят. И то не е за тежък бетунджийски труд да кажеш те или да ходиш да шпакуваш, да бойдисваш, да гниш във влагата и гипса. Все пак сладкарството са води малко по-така тежък бизнес пак. И то там и там е много тежък бизнес. За него може отделно много да се говори. Подобно е на хранителните стоки, ама понякога е още по-лошо. Защото пак там, като го произведеш, като са хвърли, някой път те и май си ги връщат стоките. Не знам сега как е,
Много загуби може да претърпи и там човек. Въобще никак, никак не е лесно търговията на хранителни стоки и производство. Ето е сладкарство ли какво е? Трудна работа. Конкуренция е голяма, цените надолу, клиентите капризни, годността малка, изтича. Въобще не че да ви откажа, не напротив, хванете се, пробвайте, но имайте предвид това, че може да загубите част от капитала си. Защото много пъти се случва така, не е на хубаво място магазина, не върви, конкуренция е силна, някой подбива цени нарочно, правите мръсно и ти просто виждаш как той, който си го заработил, който направо минава през пръстите ти и изтича и ти увисваш. Заминават ти той, който си е вложил паричките и накрая може не да спечелиш, ами да загубиш то доста пари. Така че в такъв случай, приятели, няма лошо. Когато видите, че нещата отиват на кино, че влизате в батака, че не може да се преборите с конкуренцията, трудно ви е, няма ти възможност да работи толкова часове, не става, оборота е малък, няма печалба, овреме се откажете. Никой дума няма да ви каже. Няма никой да каже, ай, ви си после отказа. Да казва каквото си иска. Поне ще съхраните голяма част от стойността, която сте вложили като пари. Ще продадете пак на загуба стоката, хладилни витрини, оборудване, нали, ако искате да се отървете. Но поне ще загубите по-малко. Имам свидетел, един на вие приятел, хвана се и ще държа до край. И какво стана? Загуби почти всичко. Накрая остана без пари човека от инат. Ой, човек вика, виждаш, тук на той място, този обект, не е вървежене, този го взел, отказал, само не го взел, вика, проучи ли, най-важното, приятели, трябва да проучите. Тидете и говорите с така по-възрастни хора от района. Те веднага ще ви кажат, кой продава скъпо, кой продава фалшиви стоки, кой какво, защо. Всичко се знае. Този магазин ще каже, еми си, кога го нае един човек, отказа се. След той го нае друга жена, отказа се. Две момчета млади го наеха, 2 месеца работиха, отказа. Той какво ви говори? Говори ви, че това място не е търговско. Да, може да е на кюше, може да е хубаво, но там няма клиенти такива за такъв магазин най-вероятно. Или са малко, или са бедни хората, или са капризни. Много, много относително. Така че въобще не се захващайте. Хубавите места, те са заети и не се дават лесно под наем. Трябва да имате голям шанс да намерите истински търговско място. Дето така да ви чака вас. Нищо не става така лесно. По случайност някой път може да намерите. Иначе е трудно, приятели. Една улица, ти си тук, т.е. човекопотока, ако е тук, ти ако си тук на 5 метра, няма да влизат при тебе. При това ще влизат и по-скъпо да е, и по-некачествено да е, при вас по-малко хора ще влизат. Да се пукаш от тях, така е. През главата ми е минало, приятели, казвам ви го да го знаете. Много, много фактори са. Хранителните стоки си е труден бизнес. Да, нали, изкарват се пари, работи са много, но не е за всеки. Не е лъжица за всяка уста. И ако ви се занимава с ядови нерви, често казано, по-добре се хванете да работите към някой на заплата, много по-спокойно ще ви бъде и по-добре, и повече пари ще имате. И повече свободно време, 5-6 тън за наш. Ама ни тън не интересува, 9 станало, 10 клиенти имало, не може да се затвори магазина, тока спрял, касови книги, касови апарати, данъчни, ДВСК-та, хейта, права на потребители, агенция защита, какво ли? Не, да не ги повтарям пак. Много, много неща са, приятели. И честно казано, не мога да посъветвам никой, но най-доброто, което мога да направите е да проучите пазара и ако сте сигурни, тогава да навлезете и ви, да се вклините. Защото не е лесно, не ви казвам, то всичко е много стегнато. За да влезеш, трябва да избуташ някой друг, да се вклиниш и ти. Така че много, дед каза, тяква, много птички са на клона, нали, на тежар клона ще се щупи. Не, ще има и за нас хляб, но бизнесът си е отговорност голяма. И който не е работил за себе си, да има предвид тези неща. Едно е да си работиш на някой, да си спазваш правилата там всичко,
работно време, едно е да работиш за себе си. Много е различно, много е отговорно, от вас зависи всичко. Затова се работи много, затова бизнеса е тежък. Дано да е било от полза, приятели, всичко това, което ви казах. Може и да съм пропуснал много неща, мисля, че повече така основните ги споменах. Те първа предстои, на който реши да се занимава с такава дейност, да се сблъска и с повече проблеми от подобно естество. Нали, то постоянно излизат нови закони, постоянно, но който е решил здраво да държи напред, да не се предава и да се прави хубаво сметката. Усети ли, че нещата затъват, приключваш, за да не затънеш до тук. Едно е да си до тук затънал, имаш възможност да изплуваш, да загубиш по-малко. Оставиш ли до края, заинати ли се човек, понякога се изчупва главата и накрая остава с жълти стотинки. Това е, приятели, благодаря, че бяхте с мен. Питах се да споделя някои по-важни неща, сигурно забравих доста, но и това е от полза. Особено за хора, които не са се занимавали с такава дейност, не са работили за себе си, мисля, че ще е полезно да се научи нещо тъй от извора. Аз питам да направя едно-две видеа, после за в строителството, пак там как стоят нещата, там е по-различно, но и там има много плюсове и минуси. И там можеш да изкараш много пари, но и много да загубиш. Всичко, казах, зависи от момента, от човека, от ситуацията. Това е, приятели, абонирайте се за канала, ако ви допадат тези видеа. Бъдете здрави и цъкайте на камбанката на Бати Сашо, за да ви известя, когато пущам хубави такива видеа, дано, казах, да са от полза. Това е, приятели. Чао!